Господин Цветанов, вие сте в Берое вече от около 6 месеца. Първо, какви са ви впечатленията за клуба като цяло? Ами Берое винаги е бил едно от големите имена в българския футбол. Един от отборите, който не са много отборите в България, които са ставали шампиони на тая държава. Просто в момента клуба е в много добро състояние. Полагат се всички грижи, както за мъжкия отбор, така и за детско-юношеската школа. И мисля, че Берое е едно много приятно място за работа. Вие имате поглед върху школата на клуба, не само от времето, което сте прекарали тук. Знаем, че сте наблюдавали доста от срещи на юношите, но и преди това свързано с вашата работа. Какво ви е мнението за школата на Берое, за децата, треньорите, условията за работа? Говорим като база терени. Сега, първо, условията за работа тук са, бих казал, на едно добро ниво. Всички отбори в детско-юношеската школа са осигурени материално от всяко едно естество. А що се отнася до качествата на треньорите, все още съм така бегло запознат. Може би в следващите 6 месеца ще се запозная по-детайлно с качествата на треньорите. Винаги ми е било приятно да срещам отбори от детско-юношеската школа на Берое, когато съм бил треньор на други школи. И защото знам, че в тези мачове винаги ще се играе футбол. Така че основната цел на детско-юношеската школа на Берое под моя ръководство ще бъде отборите да играят футбол и да изграждаме едни футболисти, които да намират място в първия отбор. Както казахме, поемате работа като директор, казахте кое е основното на което ще искате, но все пак свързано с вашата работа, по-детайлно на какво ще държите? Ами изключително много ще държа първо самия треньорски състав да бъде един добър колектив. Не е нужно всеки да бъде приятел с другия, но трябва да има едно взаимоуважение. Всеки един от треньорите да работи спрямо изискванията, които са към съответната възраст. Наистина така ще се промени начинът на работа в школата на Берое и тя ще бъде насочена изключително към изграждането на индивидуалните качества на футболистите. Резултата от дадения матч няма да бъде най-важното нещо, което не значи, че ние не трябва да преследваме победата на всяка цена. Но основното ще бъде изграждането на футболисти, защото е крайно време наистина тази школа да подава футболисти към първия отбор. Това ли са главните ви амбиции на подаването на футболисти към мъжкия отбор? Да, това е главната амбиция винаги, където съм работил. Всичко това ще бъде съобразено с начина на тренировка. Ще се поднови индивидуалната работа, която ще бъде залегнала в седмичната програма на тренерите. Всеки един от тях трябва да се отнася с необходимото доверие към футболистите, за да създава предпоставка те да се раздават в тренировките, наистина, за да има полза от тези тренировки. Започвате работа в малко специфична обстановка. Все още децата не могат да тренират, далеч се срещите. Как ще използвате това време? Ами, първо трябва да видим какво ще бъде разрешено и какво ще бъде забранено от направлението детско-юношески футбол в Българския футболен съюз. Трябва да видим какви ще бъдат тяхните изисквания. Моето желание е да можем да почнем да тренираме, защото децата, знаете, в детско-юношеския футбол ние не тренираме, ние обучаваме. Тези деца трябва да бъдат обучавани. Надявам се в най-скоро време да почне тренировъчния процес, макар и на групи. Ние имаме тая възможност и тая материална база, където наистина да подновим тренировките в детско-юношеския футбол. Предвиждате ли някакви структурни промени в школата или първо ще се запознаете по-детайлно? Да, първо ще се запозная по-детайлно. Ще има така или иначе структурни промени в школата. Може би ще се сложи край, поне под мое ръководство, на това един треньор да взима една група от най-малки, да ги изкарва до най-големи. Ще структурираме школата, ще застопорим т.е. треньорите, вече там ще решим допълнително с човека, с който ще работя в най-тясна връзка на Наско Рибарски, да преценим кой треньор долу-горе на каква възраст има необходимите качества и да го застопорим там и да почне да стане тесен специалист точно в тая възраст. Имате богат опит в работа с деца. Кое е най-важното според вас за един млад футболист, за да стигне до най-високо ниво, това, което е целта на всички? Ами, те най-важните неща са повече от едно. Първото е естествено желанието на този млад футболист да стане наистина добър футболист, за да стигне до първия отбор на школата, за която
той е играл. Второто нещо е естествено квалификацията и качествата на треньорите, които водят неговото развитие. Всичко да бъде съобразено с неговите качества, така че да дадем максимално поле за изява на всеки един футболист. Казах още веднъж, ще повторя, много е важно доверието на треньора към съответните футболисти в тяхните отбори. Благодарим ви за това встъпително интервю. Разбира се, ще държим така в течение всички с нещата, които ще се променят и така нататък. Пожелаваме ви успех и дано наистина се повече играчи от школата на Берое за играят в мъжки отбор. Да, аз искрено се надявам наистина вече от школата на Берое да излизат футболисти, както е било в миналото, да радват привържениците на футбола в Стара Загора.